И здравейте хора, отново се намирате в каналът на Виктор Гейминг и днеска, между другото, някакви други хора разбрах, че са ми изпратили нещо много готино, което мисля, че много ще ви зарадва, и това е Poppy Playtime. Да, това е фабриката и ще преживяваме в нея, само че първи чаптър има само. Направили са само първи чаптър и буквално ще оценяваме после. Надявам се да ви харесва това видео, а ако е така, пръснете този лайк бутон, нека да събереме този път колко лайка? Айде 10 лайка за това видео, за да могат да направят другите хора и втори чаптър, ама не обещавам май, че това ще е скоро, като пример утре, а пък то дори видеото май няма да събере толкова много лайка. И също така не забравяйте да се абонирате с камбанката. Имаме вече 7 лайка, за което много ви благодаря. И още 3 лайка имаме и сме постигнати до първата ни цел. 3 лайка, 3 сабскрайба и стигаме до нашата цел. Добре, какво имаме в този чест? Добре, нека 3 ръчки. Буквално има 3 ръчки. О, добре, може би там трябва. О, първата ръка и с още толкова много ръчки. Добре. Не можем да я изстрелваме. Чакай малко. F. Да, тя е от тука. И може да се изстрелва. Буквално виждаме хъги-лъги. О, вижте, хъги-лъги. Добре, мисля, че тук трябва някакви торчове. Нека този. Слагаме. Това е за тока ли? Да, верно, той има ток. Той не е светнал. Добре, нека... не знам. Това е редстоун. Както се знае, винаги има някакви лодики. Добре, мисля, че какво ще стане, ако сложа двата редстоуна? Вече свет... не е светнало, но защо? Добре, някакви лодики са променени. Не мога ли да мина да там? Може ли да мина? Не. Трябва ни ръчки, ама май няма да се изпълни. Добре, объркан се. Я чакай, да не би да трябва да последваме. Между другото, редстоуна не стигаше, между другото. Извинявай. Да, благодаря. Буквално, между другото, да, редстоуна спираше ръчка. Както си знаех, нещо не е наред. Сега, ето светната... Защо хъги-лъги е тука? Не трябваше ли хъги-лъги да е изчезнал? Наистина май някакви детайли са променени. Добре, отиваме тук. Добре, качваме се. Това да не е... Бате, буквално... Това да не са тръби... Знаете, че нищо не е толкова особено. Да взема графт пака. Буквално имам двете ръце и така, но имам и графт пака. Странно е така. Да не се чудите за нищо, тук има врата. Май не са толкова добри, май са забравили тези хора. Добре, в кой от двата? Тук няма ръчки.
Нямаме ръчки. Дай да се използваме ей тези. О, това да не е от онази фабрика. Защо няма части? Бате, буквално няма части. Добре, май ще ни трябват. Нека да ги вземеме. Ето го торча. Добре, нещо трябва да сложим. Ама това не мога да го щупя. Винаги има нещо особено. Диамантена кирка, ето. Сега трябва да сложим на скенер нещо. Добре, махам си тези ръцете. На тези ръце, слагам ги. Нека да сложим това. Трън, буквално. Мисля, че направихме някаква мисия. Тук не трябва ли да е хаги-лаги? Между другото, тук имаше скенера. Това е буквално скенера и трябва да има хаги-лаги. Добре. Нека да го сложим, все едно има хаги-лаги. Отварям. Ще ме хване. Добре, бегаме. Май детайлите са променени. Буквално тук бяхме в Poppy Playtime, наистина беше пропаднал. Добре. Не съм очакван. Добре. Вижте какви звуци. Какво? Тук е откъдето бяхме. И сега злостта на врата. Това е към втора част. Това не означава ли, че тук е Попи? Буквално са сложили Попи. Буквално. Чакайте малко. Май си направих снимка. Нищо не стана. Хора, това беше май от епизода. Не знам. Не, шегувам се. Трябва да има някакви лодики. Добре, връщаме се назад. Тук се цепваме. Знаеш ли какво? Качвам се тук. Качвам се. Вземам си това. Оправям всичко. Тук слагам ръчката. Къде ми е редстоун? Ето го. Добре. И подреждаме за сега. Отиваме към началото. Отиваме назад. Връщаме тук стека. Мисля, че така трябва да направим. Опа, чакай малко. Връщаме тук кирката. Тя беше за това. Добре, ние върнахме тук. Отиваме. Връщаме ръката
игра в пака. И без това имам тук и другите. Тук отиваме. Буквално навънка е нощ. И няма мобове. Слагаме тук двата редстоуна. Връщаме се. Това беше... Хъги-лъги, чао, беше ми приятно. Връщам синята ръка и връщам тези един стак торчове. Това беше. Не знам защо е толкова кратко. Втора част май ще е по-дълго. Аз... Между другото, днес имам имен ден. Наистина. И ще се радвам супер много да се абонирате, да ударите лайк бутона. Имате 5 секунди за това. 1, 2, 3, 4 и 5. Добре, готово. Оставихте ли лайк? Абонирахте ли се? Аз мисля, че да. Аз знам, че да. Както получих 7 абоната, аз знам, че да. Че сте ударили лайк бутона и сте се абонирали. Между другото, тези ръце са по-старите. Имало е преди по-стари. Имало е преди са били тези, докато не е дошъл град пака. Вижте. Ето, появи се синята ръка. Синята ръка беше изчезнала. Добре. Сега ми е... Трябва да ми... Добре, беше... Мисля, че за това беше от това видео. Не знам защо толкова кратка фабрика. Ама във втора част със сигурност май няма да е кратка. Аз съм 100% сигурен. Иначе за сега абонирайте се за канала, сложете лайк и до следващото видео. И да, от мен хора, чао и до нови срещи.